Ще се молим Господ да ни говори тази вечер, наистина да почувстваме Божието присъствие. Ще се молим Господ да ни ръководи, да ни даде сили, ръководство, така че през идващите дни ние да сме силни духом и да устояваме. Нека Бог да ни благослови. Нека да издигне гласа, да се молим. Святи Господи Боже наш, ние Ти благодариме, Боже, за Твоите милости. Ние Ти благодариме, Господи, за това, че Ти си ни повикал, Боже, и че Ти си ни избрал, че Ти си ни нарекал с името си, Господи, и си ни дал добра надежда и то за вечен живот. Ние Ти благодарим, Господи, за Твоето предвечно знание, Господи, за Твоя избор, Господи, за това, че Ти, Боже, си ни дал добра възможност, Ти си ни дал, Господи, Ти си ни дарувал вечния живот, Боже наш. Ти си ни дал всичко необходимо в този свят и ни даваш добра възможност да Ти служим, Господи. Благодарим Ти, Боже наш. Благодарим Ти, Господи, защото Ти си верният, Господи. Ти си силният, Господи. Ти си слънце и щит, Господи, и за Теб няма невъзможност. Аз те моля сега, Боже наш, да погледнеш благосклонно към всеки един от нас. Аз те моля, Боже наш, Ти, Господи, да чуеш сърцата ни и да видиш, Ти да чуеш молитвите ни, Господи. Ти, Боже, да приемаш нашите молитви, защото Ти ни казваш в Словото си, че където двама или трима се събират, там си Ти, Господи. И ето ние желаем, Господи, да се срещнем с Тебе. Ние желаем да чуем Твоя глас, Господи. Ние желаем да бъдем свидетели за Тебе. И където и да сме, Боже наш, да разпознаваме Твоята намеса, Господи. Да разпознаваме Твоето дело, Господи. Да, каквото и да правим словом или делом, да го правим за Твоя слава, Господи. Ние Ти благодариме, Боже наш. Ние Те молиме, Отче праведен, в името на Исуса Христа. Погледни благосклонно сега на нашето скромно събрание, Господи, и Те моля, Боже наш, посети ни тази вечер, за да си излезем от това място силни духом, укрепени, Господи, готови да устояват, Господи, да устояваме, Господи, защото Ти ни учиш, Господи, че това е духовната храна, която ние приемаме чрез Словото. И чрез Словото си, Боже, Ти ни придаваш вяра. Да, Господи, придай ни вяра, Боже наш, за да бъдем от онези, които с вяра, Боже, и с постоянство наследяват обещанията, Господи. Благодарим Ти, Боже. Благодарим Ти, благодарим Ти, Господи. Слава ни името Ти от сега и до века. Молим Те, погледни благосклонно над страната ни, Господи. Ти виждаш, Господи, тежкото състояние на страната, в която е страната, Господи. За тежката икономическа криза, Господи. За тежката политическа криза, Господи. За тежката морална криза, Господи, в страната. Погледни, Господи, избави. Дай, Господи, добра възможност да се проповядва и благовества Словото Ти, да се разширява делото Ти, Господи, да се строят църкви, Боже наш, наистина, Боже, и ние да бъдем в Твоя план, да бъдем от онези, които Ти употребяваш, онези съдове, Господи, които си приготвил за почтена употреба. Благодарим Ти, Боже наш. Слава, слава на името Ти, Господи, от сега и до века. Халилуя. Амин, Боже. Халилуя. Свят си, Господи. Амин. Амин. С коя песен да прославим Господа? Имате ли песен за пята чрез пята? 490. 490-та от сборниците. Когато слушам за Христа,
Слава на Бога, брати и сестри! Извинявайте, голямо задръстване беше. Трябва да се съобразяваме с тия задръстване вече. И в събота няма такова чудо. И сте спяли песните. Ще преминем направо към... Сега сме... Стигнахме втора глава от Евангелието от Йоанна. На третия ден имаше сватба в Кана Галилейска и Исусовата майка беше там. И Исус и учениците му бяха поканени на сватбата. И когато се свърши виното, майката на Исуса му каза:
вино нямат. А Исус и каза, какво има между мене и тебе, жено? Часът ми още не е дошъл. Майка му каза на слугите, каквото ви рече, сторете. А там имаше 6 каменни делди, поставени за миене по юдейския обичай, които побираха по 2 или 3 мери. Исус им каза, напълнете делвите с вода, и напълниха ги догоре. Тогава им каза, налейте сега и занесете на наставника на огощението. И те занесоха, и когато настойникът на огощението вкуси от водата, сега превърната на вино, и не знаеше откъде беше, но слугите, които бяха налели водата, знаеха, настойникът на огощението повика младоженица и му каза, всеки човек слага първо доброто вино, а по-долното след като се понапият. Ти си задържал доброто вино до сега. Това извърши Исус в Кана Галилейска като начало на знаменията си и яви славата си, и учениците му повярваха в него. След това слезе в Капернаум той и майка му, братята му, учениците му, и там преседяха не много дни. И като наближаваше Пасхата на юдеите, Исус възлезе в Йерусалим и намери в храма продавачите на волове, овци, гълъби и тези, които седяха и разменяха пари. И направи бич от бърви и изпъди всички тях от храма, както и овцете и воловете, и сипа парите на сребровенителите и прекатури масите. И на тези, които продаваха гълъби, рече, вдигнете тези от тука, не правете бащиния ми дом, дом на търговия. Учениците му си спомниха, че е писано, ревността за твоя дом ще ми изяде. По повод на това юдеите проговаряха и му рекоха, с какво знамение ще ни покажеш, че имаш властта и да постъпваш? В отговор Исус им каза, а разрушете този храм и за 3 дни ще го издигна. А юдеите рекоха, за 46 години е бил граден този храм, та ти за 3 дни ли ще го издигнеш? Но той говореше за храма на тялото си, и тъй, когато беше възкресен от мъртвите, учениците му си спомниха, че беше казал това, и повярваха на писанието и на словото, което Исус беше говорил. И когато беше в Йерусалим на Пасхата през празника, мнозина повярваха в неговото име, като гледаха знаменията, които вършеше. Но Исус не им се доверяваше, защото познаваше всичките човеки. И защото той нямаше нужда да му свидетелства някой за човека, понеже сам знаеше какво има в човека. Амин. Амин. Може да седнете. Седнете. Някой предполага, че това е било сватбата на апостол Йоан, но той не споменава нищо тук за това. И така много хора се спъват в това обръщане водата на вино. И аз се потрудих да ви извада тук, защото някои хора пострадаха, като проповядват, че Исус не е направил водата в Кана Галилейска на вино, а го е направил на гроздов сок, направил го на оранжада, направил го на кока-кола или не знам какво. Но в гръцкия превод искам да ви кажа, че е записана думата ойнос, вино, спиртно, вино, което има спирт, ойнос. А безалкохолното, ширата или сладкото вино се казва глеукос или глевкос. Тая дума не е употребявана на това място. И тия, които говорят, че е сладко вино и че е шира и че е нещо друго, лъжат.
И затова искам да ви кажа, че съм свидетел, дали нямам нищо против този човек, който направи това нещо. Една година точно това се проповядваше в една църква и пастирът каза, че Исус е направил водата на шира, на сладко вино, на безалкохолно вино. И аз се обадих и казах, брате, тук пише вино. Ако пише гроздов сок, съгласен съм. Но пише вино. Ако пише оранжада, съгласен съм. Ще го вярвам. Както пише, така ще вярвам. И той казва, както казва брат Петър Велев, Исус е направил в Кана Галилейска водата на оранжада. Аз не съм казал, че е направил на оранжада, но ако пише, ако пишеше, ще и да вярвам. Тази нощ сънувах сън, че дойдоха двама ангели, един му сложи един чувал на главата, додолу, върза го тук, ръцете му са вътре пред главата, поведе го навънка, а другия ангел попита един, който седеше в двора на църквата. Имаш ли нещо да му кажеш? А той отговори, брате, страшно нещо е да се изопачава Словото на живия Бог. И само след няколко седмици този човек внезапно почина. Слушал съм, нали, че в Пловдив, мисля, че бяха казали някакви американци, че абсолютно няма никакво значение. Дали е вино, дали е оръжада, дали е какво ще да е. Един младеж станал там и казал, а може ли да си услужваме Господната вечера с Кока-Кола и с пасти, например? А, не може, как Кока-Кола? Еми, значи има значение. Всеко нещо има значение. След тая история ми извикаха в канцеларията там пастирите и ми казах, ние знаеме, че е вино, но трябва да проповядваме, че е гроздов сок, за да не пият хора. Колко много пияници има. Ама вие така ли, че ги спрете? Като проповядваме, че е превърнал водата на гроздов сок, хората няма да пият вино и така. Ще се опазат от алкохола. От едната крайност се блъскаме в другата крайност. И сега, ония пък, които пият, казват, се оправдават и казват, ето, Исус Христос, Кана Галилейска, направи водата на вино. Ако виното отрова, се едно вика, нави отрова, пийте сега. Нави отрова. Ами вино е. Това е истина. Сутринта се обади сестра Виктория и казва, слава на Бога, бехме в Плевен, в неделя, Господ освободи Пламен от алкохола. Молете се за него, вече не му се пие. Вие знаете, Пламен идва тук до печката и като ставаше, но да се молим за него, той с вратата и сигурно го е срам, нали, както и Иликата го беше срам да признае, че има проблеми с... И така, истината е такава, така пише в гръцкия превод, а за гроздовия сок има друга дума и тя се казва глебкос. А за виното има една дума, която се казва ойнос, инос. Вино, което има спирт. Защото по-натам уредника на сватбата какво казва? На младоженица. Когато хората се напият, тогава обикновено им дават по-лошото вино. Когато се понапият от гроздов сок, може ли да се напият? Не могат да се напият. Но тук ще поговорим и по този въпрос, защото много християни има, нали, младежи особено, които се оправдават точно с това пример и казват, ето Исус направи, що да не пием. И аз ще ви прочета един стих от Еремия, не един стих, ще прочетеме този пасаж, да видим какво говори Господ. Словото, което дойде към Еремия от Господа в дните на Юдовия цар Йоаким, Йосиевия син. Иди в жилището, на рахавовци им говори и доведи ги в една от стаите на Господния дом и напой ги с вино.
Тогава взех Явания сина на Еремия, Хавасиниевия син и братята му, всичките му синове и целият дом на Рахавовци. И го поведох в Господния дом, в стаята на синовете на Анан, син на Игдания, Божия човек, която беше до стаята на първенците, под стаята на пазача на вратата Маасия Садумови син. И като сложих пред синовете на дома на Рахавовци паници пълни с вино и чаши, рекох им: пийте вино. А те рекоха: не щем да пием вино, защото Йонадав, синът на праотец ни Рехав, ни заповяда да не пиете вино нито вие, нито потомците ви довеке, нито къщи да строите, нито семе да сеете, нито лозя да садите и да притежавате новчат и да обитавате през всичките си дни, за да живеете дълго на земята, където сте пришълци. И ние послушахме гласа на Йонадав, сина на праотеца на ни Рехав, за всичко, което ни заръча, да не пием вино през всичките си дни, ние, жените ни, синовете ни и дъщерите ни, и да не строим къщи, в които да живеем, и ние нямаме нито лозе, нито нива, нито семе, но сме живели в шатри и сме слушали и вършили всичко, което ни заповяда нашия праотец Йонадав. Но когато вавилонският цар Навуходоносор дойде в тази земя, казваше: елате да влезем в Йерусалим поради страха от халдейската войска и поради страха от сирийската войска, затова живеем в Йерусалим. Тогава дойде Господното слово към Еремия: така казва Господ на силите, Израилевия Бог, иди и кажи на юдовите мъже и на йерусалимските жители: няма ли да приемете поука и да слушате моите слова, казва Господ, думите на Йонадав, Рехавовия син, който заповяда на потомците си да не пият вино, се изпълняват. Те и до днес не пият, защото слушат заповедта на праотца си. Аз говорих, като оставах ранно и говорих, но вие не ме послушахте. Пращах при вас и всичките си слуги пророците, като оставах рано и пращах да казват: върнете се сега всички от лошия си път, поправете делата си и не отивайте след други богове да им служите и ще живеете в земята, която дадох на вас и на бащите ви, но вие не преклонихте ухото си и не ме послушахте, понеже синовете на Йонадав, Рахавовия син, изпълняват заповедта, която техният праотец им е дал, а този народ не ми се покорява, затова така казва Господ Бог на силите, Израилевия Бог: ето ще докарам върху Юда и върху всичките иерусалимски жители всичкото зло, което произнесох против тях, защото говорих им, но те не чуха, и виках, но те не отговориха. Амин. Това е 35-та глава от Еремия. За да живееме дълго на земята, една от причините е да не употребяваме. Освен това, писано е в притчите, нали, не е за царете, не е за свещениците да пият спиртна напитка, вино или сикър. Сикър си е едно питие, което се употребява от плодове, там с захар, с мед, то е по-специално, прилича на българската ракия. Защото царете ще изопачат делото, а свещениците може да пострадат, да похулят името на Бога и да пострадат, и ние знаем за такива хора, християни, кръстени, Святия Дух, пияно състояние, похулили са Бога и са пострадали много жестоко. И сега ние се молиме за един брат Йордан от Пещера, който не е пил, но онзи ден са говорили нещо и той нещо е похулил и изведнъж се е влошил много, много зле. Когато неговата дъщеря отива, викам, отивам към него и ме тресна една сила и ме
събори на земята. Отиват, за да му говорят, той беше получил инсулт, беше се оправил, беше тръгнал да ходи, но не знаеме каква е причината, дали е пинал малко, какво е станало, но Бог поругаем не бил. Те се обадиха, плачат, моля ви се, молете се за Йордан, ще се молим за него. Господ да го вразуми. Но ако човек съгреши, казва пророк Самуил, срещу човека ще се намери някой да се помоли за него, Бог ще го помил. Но ако човек съгреши против Бога, какъв застъпник да намери? Какъв застъпник да намерим? И така, другия проблем, който се поставя тук в тая глава, е за думата жено, която Исус е казал на майка си. Жено, какво имаш с мен общо? Какво имате аз с него общо? И тук думата, която е употребена в гръцки език, е роднина, невеста, жена. И се казва гени или гини. Оттам е произлезла думата ген. Ген, който е от един род, от един ген. Какво има Исус с нея? Ами той е от нейната плът. От нейната плът, нема друга плът. Тя пък е от Давидовото потомство. И неговата кръв е произведена в нейната отрова. Тая кръв, която стана умилостивление за целия свят. И как смеят някои жени, аз не съм чул мъж да се възпротивява, тя е една от нас. И как ще е една от вас? Как ще е една от вас? Верно, тя е жена, тя е човек, нали? И така, ама тя е родила Спасителя. И се хващат те за тая дума. Говори, какво има с мене? Не имам нищо общо с тебе. Все едно това е казал Исус. Все едно е казал, не имам нищо общо с теб. Нали така ли е казал? Часът ми още не е дошъл. Какво има между мене и тебе? Какво има? Има много нещо. Имам нещо и затова, оня ден чета някаква книга там на Дерек Принс, трябва много да се внимава как се чете Библията, защото и тия преводачи слагат някои думи, които не са подходящи. И аз съм свидетел на това и хората ги се пащат за буквата и стават, създават бъркотии. Какво трябва да правиме, и тук се обръщам, защото нас ни слушат православни християни, какво трябва да правиме, нали, и те казват, ние трябва да я слушаме нея. Би добре, слушайте я и вижте какво тя казва. Обръща се към слугите и им, слугите им казват, каквото ми рече, сторете. Това правете. Каквото Исус каже на вас, православни, католици, протестанти, това правете. Не какво тя ви каже, а каквото Исус, той, каквото Исус ви каже. И той им каза, напълнете делните с вода. Напълниха ги догоре, дайте сега и занесете на настойника на угощение. И какво беше станало? Водата беше станала на вино. И сега ние сега вярваме и изповядваме и така приемаме, че на Господната вечера се прави безквасен хлеб и вино. И вино, както е било в Стария Завет. Така е било, така го правим. Ако пише направете го с гроздов сок, ще го направим с гроздов сок. Но пише с вино. По същия начин вярваме, че когато Исус взема чашата на тайната вечера, след вечера, и каза, това е моята кръв, която се пролива за вас. И вярваме, че това е неговата кръв. Защото мнозина питат, как така, още неговата кръв не беше пролята на Голгота на кръста. Ама чрез него всичко е сътворено. Първата глава пише, чрез него всичко станало това, което е станало. Всичко е станало чрез него и кръвта е създадена чрез него.
Чрез него той е сътворил кръвта на човека. И той не може ли това вино да го превъплати в кръв и в плът? Но как ще пиеме кръв и как ще ядеме плът? И тогава, когато каза той, който не яде моята плът и не пие моята кръв, учениците му, тежко е това учение и 70-те ученици се отдръпнаха от него. Кой може да приеме такова учение, да му яде плътта и да му пие кръвта? И затова ние вярваме, че това, тая вода е станала на вино и Исус го е направил, за да не се посрами явно младоженица е бил беден човек и да не се посрами пред гостите. След историята в Кана Галилейска, тук евангелистът съобщава, че това е начало на неговите чудеса. Започва с това чудо и ние го вярваме, че е чудо. След това той влиза в Капернаум с учениците си, седи там няколко дни, наближава Пасхата и тогава той възлиза за Йерусалим и намира в храма. Явно това е в двора на храма, волове, овце, гълъби, такива, които разменят пари и направи бич и ги изгони от там. Вдигнете това от тука, не правете бащиния ми дом, дом на търговия. Учениците ми си спомниха, че е писано за него, ревността на твоя дом ще те изяде. По повод на това, нали, знаете какво става на съборите, когато има събор в некое село. Амбулантните търговци веднага надушват и заграждат манастира или църквата, нали, затрупат и се стараят да превърнат духовния празник в светски празник. За децата да се купи свирче или балонче или нещо друго, на това се радват, а се забравя да се удари ударението, да се постави върху духовния проблем, върху Петдесетница, върху примерно в моето село, на Петдесетница е събора, вместо да се говори за Святия Дух, за слизане на Святия Дух, за нали, заграждат едно време, така беше едно време при фашизма, то не е имало фашизъм в България, но така му викат, докато не завърши богослужението, не се отварят никакви магазини, никакви музикални изпълнения. Всичко е затворено. Когато свършат богослуженията по църквите, тогава се отварят и магазини, и нали, и кръчми, и музики, и така нататък. Това обаче вече не се спазва, защото България е светска държава, така се набляга и църквата е отделена там, да си гледа работата църквата настърни и затова има много тая светска държава да пати, докато не разбере, че благодарение на църквата тая държава съществува. Благодарение на църквата през вековете е оцеляла и сега е така. И сега е така. Църквата се моли за България, моли се за страната ни, но и ние да внимаваме с търговията, нали, да не превръщаме Божия храм в място за търговия. И тук тези думи на Спасителя, разрушете този храм и за три дни ще го издигна. Този храм е бил строен 46 години, а някои историци твърдат, че след 46 години още 20 години е бил украсяван. И естествено те са се хвалили, гордели се си със своя храм, както и българите се гордеят и казват, Александър Невски е най-големия храм православен на Балканския полуостров.
Какво като е най-големия? Какво като е най-големия, а вътре е празен? А вътре има 5-6 жени и народа стои непокаян. Разбира се, юдеите се препираха с Исус, учениците се учудиха, но когато Той вече възкръсна, тогава си спомниха за тези думи, явно Йоан си е спомнил за тези думи и ги отбелязал, че това, което Той е изговорил, се е сбъднало в Неговия живот, защото е говорил за храма на тялото. И продължава апостолът и съобщава, че този ден много хора са се обърнали към Исус, защото са видяли знамения, които Той постоянно е правил. Разбира се, тия знамения не са описани, Той е разказал само за това знамение в Кана Галилейска. Но Исус не се доверяваше, защото познаваше всички човеци. И той нямаше нужда да му свидетелстват за човека, защото като вездесъщ Бог знае всичко, каквото има в мен, в теб, във всеки един от нас. Какво се иска от нас? Да вярваме, че Господ може да върши чудеса. Че Бог върши чудеса. Да вярваме, че Той е Месията, че Той е разпнатият на кръста и който след като го убиха, неговото тяло беше възстановено за 3 дни. Има случаи, нали, слушал съм за такива случаи, ако сте чели съживлението в Индонезия, там не са имали вино и са сложили в един котел малко вода, а молили се и наистина Господ го е превърнал в вино, за да могат да си извършат, да си отслужат Господната вечера. Имам един списък от хора, за които ще се молиме. Сестра Стойна, има рак на гърдата. Нейният съпруг е, се казва Георги, се колебае във вярата, да повярва да се установи, а сина им е Атанас, болен от шизофрения. Много хора вече се оплакват от такива нападения. Хората се играят с огъня, допускат окултни грехове, допускат да си контакти с падналите ангели, с дяволите. Църквите не им се занимават с тая работа. Църквите искат да сме здрави и богати. Нали, всички християни да сме здрави и богати, да не се занимават с болести, да не се занимаваме с демонизирани хора, с натоварени хора, но действителността е такава. От Добрич ми се обади там една сестра, ние се молим за нея, Калинка, нейната лекарка, психиатър и казала: спасявай се, търси начин да си спасяваш, защото голяма част от българите, голем процент са депресирани и медицината не може да им помогне. Защо не може? Ами защо? Това са демони? Това са дяволи, които са обладали тия хора. И когато ние говорим, очистете домовете си, изхвърлете ги тия окултни книги, окултни предмети, носът ми проклети. Хората казват: не, вие сте мракобесници, вие горите книги, вие горите предмети на изкуството.
Ние не ги гориме, ние ви казваме, ако искате да бъдете свободни, очистете домовете си. Очистете домовете си, защото Господ, ето ние чухме там за тия синове и потомци, са послушали баща си и Господ ги благославя и ги дава за пример. А Израел продължава да кади на разни валовци, ашеровци, не знам какви си ашери, и затова дойде до това състояние да ги разпилее по целия свят. И ние вместо да се обърнем към живия Бог, търсим някакви чудотворци, екстрасенси. Сега кой ми каза, че е ходил на някакъв японски масаж и там се е подобрил и след 2-3 дена или след една седмица изведна се влушава. Колко пъти говорим ние тук, не ходете при тия масажи, защото те са свързани с окултисти, с разни точки, там окултни точки. Акупунктури, акупресури, това е окултно. Временно ще получите подобрение и след това ще се сривате. И след това се сривате. Отивайте при Бога, викайте Господи милост. Сестра Велина от Пловдив е пред раждане, Господ да й даде здраво и силно детенце да роди и самата тя да бъде жива и здрава. Самуил е ней съпруг, той си Люшка да повярва. Радостина от Варна има депресия. Баба й се обажда и казва, когато се молите на Болина Ливада, Радостина ликува, лети. Няколко дни, след това пак я напада. Пак и там има някаква причина да се огледа баба и да се огледат родителите. Какво има в този апартамент? Има причина. Юрий, 13 годишен, болен от диабет и 100, получил е припадък някакъв, 30 единици захар. Да се молим и за семейството от Килипарево, Цонио, Маргарита и Светослав, дойдоха големи сини, катастрофирал, загинал. И те са изживяли нещо, видяли са какво става с наводнението, те са идвали от Велико Търново, влизат си в къщата и виждат, че креватите се движат. Водата е била малко. И докато се усетат, до гуша, той грабнал жена си, измъкнал я навънка. Успял е да се измъкне. И излизат така на малко високо местенце, бягат и тримата. И само секунди след това дойде вълната и къщата я няма. Отнесе всичко. За един миг. И така е и с нас. Трупаме. Вършиме това, събираме и за един миг всичко отлита. Да се молим за тях Господ да промисли за зимата, за квартира да си намерят. Йонка няколко пъти, наистина е много трудно в тия вериги. Нали, тя се оплакваше, вика, не мога да издържам 8 часа. Прав, не можеш да седаш 5 минути. Само докато обядваш. Така е, и по Европа е било така. Какво правиш? Един мой колега отиде в Холандия или къде беше и работи там на специализация и си подпрел. И той е надзирател, там го пита, проблем ли имате? Не, нямам проблем. И като нямаш проблем, защо не работиш? Не ми право се подпра. Като свърши работа, се подпира и колко иска. И това дойде и тук, и нагорно им, разширени вени. Работила Йонка 8 часа, идва шефката и казва, може ли още 2 часа да останеш, че нали, закъсня колежката. Не мога,
Не мога да издържам. Краката ми се поволниха. После я върнаха. Сега пък и казали, не можеш ли да вземе смената и на колешката ти. Как ще вземе и смената, 16 часа? Да вземе и смената, защото те другите са напуснали и те това правиха. Чакат други, тия ги уволнат, айде, други, други, ама сега нямат. Може ли да вземеш две смени? Как две смени? И пак се уволни. Две смени, как да стане? Господа депутати, помислете, как да работят по две смени хората. Да се молиме за Кристина, Розали и Васил, за Наташа и Русица за работа. Ето, пак ми казвам за Йордан. Влушил се едно, с нощи се обади. Дъщеря му и каза, че малко се е подобрил. Идва обаче там някакъв рехабилитатор. И аз им казах, питайте го, вярва ли в Бога, вярва ли в прераждане, вярва ли в... Тук се отклонява малко, ходих за вода на Княжево. И там се спречкаха някакви хора и някакъв мъж. И сипа си водата. Викам, що я сипаш? Ма тя вика, се отрови си. Ма как се отрови, бе? А водата вика, чувства, бе. Водата вика, има памет. И тия вика, като се карат двамата и водата става отровна. Водата му става отровна. Защо? Защото публикация има по пресата, по телевизията. Един японец си поставил три чаши и на едната вика, не е обръщал внимание, на втората вика, ти си най-хубавата водичка. Той, тая вода толкова ми, а ти си една вода бутлук. И тая дето била вода буклук, потъмняла, зеленясала, а тая останала чиста и нали, другата малко се развали, но дето не обръщаме. И затова съвета на тия японци е, говорете на водата, благославяйте и говорете и на водата. Говорете на дървото, говорете и има кой ми казваше, че видяла някакъв там в Борисовата градина, пригърнал едно дърво и го гали дървото, така. Какво е това? Идолопоклонство, пантеизъм. Идолопоклонство. Дървото ще ти помогне ли бе, българино? И сипа водата, човек, тя отровна вече, вика, край. Ме как ще отровна бе? Ами не бе, тия се скараха тук пред водата и тя стана отровна. И така, внимавайте с рехабилитаторите. Имат си план, New Age. Всички рехабилитатори да бъдат завербувани. За да се занимават с тия окултни практики и да съсипат народа. Да съсипат народа. Медицински сестри да бъдат завербувани. Внимавайте. Да се молим за сестра Сарка, която е оперирана, три байпаса и клапа на сърцето са ѝ поставили и слава на Бога е добре. Неджибе, да се молим и с нейните крака, да се молим и за Калинка, тя пък постоянно плача, явно това е някакъв демон, някакъв дявол, иска да дойде от Балчик, къде е Балчик, да ме намери надолу към Марци, да се молим и по-като дойде. Кайте се, очистете домовете си, огледайте се, дали нямате някакви идоли, дали не разчитате на разни магарешки там подкови или други работи, какво ли не, хората уповават на разни буклуци. За Антуанета, която идваше тук с двете патерици, нали тук една сестра иска, че в събота ни събираме пари, но някой се обади, тя Розалия майка каза, има голям апартамент да го даде под наем, всеки да му прави сметката. Така беше, аз като бех без работа, дадох си апартамента под наем, отидах на село, поснах 4 въздуши по 30 лева, 120 лева и така преживявах по това време. 120 лева беха пари, не като сега. И така преживявах, всеки да му търси кола. Да се молим и за Станиела, която
имаше някакви проблеми, читаше, че е направена магия, ние се молихме един път. Днеска тя каза, че нещата са много по-добре. Изкарали се там с мъжа си, не си говореха, сега си говорят. Димитър големия, Едрия, ми се обади, той два пъти ми звъня, пратил ми SMS. Защо пълнея толкова много и съм с 20 кг повече? Ами той е 2 метра, какво иска с 20 кг? И ние си говорихме по пътя, има хора, които такава е конструкцията, някой с по-голям кокъл. Защото трябва да гониш някакви килограми, които... Какъв беше това? Бошков имаше един финансист на СДС-то. Помните ли? Абе отиде в Москва да намалява килограмите и се върна 11 килограма свалил и го питат, как ги свали? Ми как? Не ни дават да ядеме, вика, само маруля. Може ли да живее човек само с маруля? Ами аз можех тука, вика, да си го направя това. И там на ден не знам по колко долари плащал и евро. И свалил 11 килограма и умре. И какво като свалиш килограмите и умреш? Оставете ги тия диети. Маса хора се разболяха от тия диети. Диети, диети, диети. Ще се молиме за Калинка, Господа я развърже от той, който я тормози и тя казва, че нещо гори в нея, не знаеме какво е, нека да отиде и на преглед. Дали нема нещо радиация там, защото не знаеме. Лекарите казват, нищо ти нема, здрава си, сърцето ти е здрава, нямаш проблеми, но спасявай се. Да се молиме за брат Методи от САЩ, катастрофирал е, но не е пострадал. Не е пострадал и сега работата ми е такава, че трябва много да пътувам. Молете се за мен, аз му писах там по скайпа. Ние ще се молиме, но и ти се моли и уния, които пътуват. Молете се Господ да ни пази от пътно-транспортни происшествия и катастрофи, защото е това движение и тук, и там, и навсекъде, доколкото знам, прочетах някъде. В България годишно загиват 2000 души от пътно-транспортни происшествия. В Съединените щати 40 000. Вие разбирате, това е война. 40 000 души годишно загиват там по магистрали. Ема там карат с огромни скорости. Но в крайна сметка това, което пише в Библията, Бог знае за всяка катастрофа, която става под слънцето. Знае ли Бог? Знае. И по-важно е да се пазим от греха. Да се пазим от греха. Димчо съм го слушал да ми казва, няма какво да се оправдавам с той с оня. Той е виновен, он е виновен. Греха съгреших и катастрофирах. Това е причината. Аз бей го. Обадих му се. Димчо, сутринта чух, кажи на Димчо да внимава, че ще катастрофира. И той вика ми, аз преди един час катастрофирах. Аз му казвам към 3 часа. И после му казвам, излез от там. Той ходеше при тия, имаше една Мария и Пьотър, руснаци, фалшиви, нали, тя с униформа на монахина, той един голем кръст тук, нали, но фалшиви учители. Те се оказа, че учат хората, тя и Галя по-добре ги познава и Димчо може да каже какво представляват. Четириединен Бог. Четири едини. Какъв е това четири едини? И се оказва, че те занимават с окултизм. Че тя медитира, че нощно време ходи некъде. Духа излиза и не знам къде ходил и какво ходил. И кръщението със Святия Дух се казвало, се прави и така. И готово. Духът срещу други, той е кръстен със Святия Дух. Така ли? Така ли?
Но не може, трябва да се очисти от греха човек. И подбеде хората. И аз имах един сън. Това беха, може би, двете събрания на дружба и тука, че хората, че има два огромни такива блокове, където сме се заселили, и аз съм някакъв пазач там на входа и виждам един самолет пада върху единия блок, разби се, самолета потече, това горивото потече и пламна. И чувам глас от небето. Предупреди народа да се маха от тия там Петър руснаци, защото който остане там, или ще загине, или ще остане траен инвалид. И Васко на Елена остана там и какво стана? Умре. Умре. И некои останаха траени инвалид. Не играчка тия фалшиви учения. Бягайте, спасявайте. Щом го виждаш, че криви насам, натам, изопачава писанията, бягай, отстранявай се. А тука ги поддържаха разни там бизнесмени, им даваха пари и те. Но благодарим и пък на журналистите, проследиха ги, отидаха там, намериха ги някой си, техен гуру Григорий, и всеко, и те търсят момичета, млади момичета от България, отиват там и всеко едно трябва да забремене от Григорий. И беха ги снимали амвон, църква, проповядват и от църквата една врата. И оттам, от вратата, такъв басейн. И те се събличат в едно коридорче и всички мъже, жени, деца, бум, голи. И беха ги снимали. И това какво е? Какво е това? Поквара. Обаче хората викат, ами, ти ги разправиш, брат Петре, ама дали са от Бога твоите откровения, дали не са. И после като закъсат, тогава разбират дали са от Бога. Нека брат Методи да се моли, той ни слуша. Тръгнали на път, една-две минути, Господи, пази ме по пътищата от пътно-затворни происшествия, пази ме от препъване, пази ме от падане, пази ме и той ще те пази. Не бързай, една минута ще се помолиш. Една минута и Господ ще те пази, но се пази от греха. Така, Пламен ви казах на сестра Виктория в неделя, е бил освободен от алкохола. И тя иска да се молим за защита, защото ще дойдат такива хора, които пред него имат авторитет и ще му кажат, айде сега рожден ден ми е, имен ден ми е, или роднина, или близък, дай да се чукне за мое здраве. И аз съм ги правил същите номера. Това ви казвам. Отивам в Чехия. Командировка сме и точно на 9 септември поканихме там казайте и нали, аз не бех повярвал тогава. Сипаме, носиме плиска коняк, насипахме им чашите коняк и викам, айде на здраве за дружбата между българския и моравския народ, защото имаше бях там изложба за светите седмочисленици, брата Кирил и Методи. Методи точно там е проповядал Моравия, моравските братя и така. Обаче един от тях казва, аз не пия. Никам, а не пиеш. Не, че не пиеш, а ти мразиш българите и затова не искаш да се чукнем на здраве за здравето на българския и на моравския народ. Абе, взимай да пиеш, не се прави какво не пиеш. Защо не пиеш? Но ми беше симпатичен това младеж, ама така се права, уж му се карам. И той се свил такъв, не, не, аз не пия, не пия. Защо не пиеш? Ма ти какво работиш? Вика, студент съм. Какъв студент? Ами по теология. Каква е тази теология?
Имайте предвид, че един от нашите директори беше с две висши образования. И той ви какво е това теология? Вие разбирате ли на къде се намираме българите? И оня човек, сино и келеле, тия българи са аборигени. Те не знаят какво е теология. Ма вика, теология е наука за Бога. Така ли учиш наука за Бога? Да. И защо бе човек, бе? Ти си млад хубав мъж. Защо ще учиш наука за Бога? Защото вика, моята годеница бех в казармата, аз не го знам какво е това, нали, явление там в католическите и православните църкви се получава, че на разпет и петък се повивават на ръцете им, на ребрата и на краката раните на Исус Христос и почват да кърват. Аз не го повярвах. Айде бега, бе, как ще се повиват раните на... Но после, като се прибрах в България и видях, вика, видял съм го с очите си, и в неделя раните изчезват и зарастват. Нема ги. Обаче, като се върнах, имаше едно БТА паралели, едно писание, и там описваха, че около 200 души има на планетата, които получават тия рани на ръцете и на краката, раните на Исус. Но ги обясняваха, че тия хора, понеже били много вярващи и от силното желание да имат тия рани, изпадали в екстаз и се получавали рани. Е, този път пък не повярвах на обяснението. Какъв екстаз? Разбират и тия, кой е това екстаз? Ако Господ е допуснал и така, този младеж се казваше Антонин. Тонди му викаха. И казва, решил съм да посвета живота си на Бога. И тогава той започна да ни говори за Бога, че има Бог, той е уверен, че има Бог, знае, че има Бог, знае, че има. И ние слушаме. Да? Така че и Пламен, ако попадне на такива като мене и почнат да му кажа, аз сега на здраве, на здравето на българския и румънския народ, защото той некъде към Елхол или там. И той каже, аз не пия, как така не пиеш? Значи, може да бъде използван некой да го накара отново да вкуси. И затова ние казваме, а народа го казва, без едно мога, но с едно не мога. Голяма част от хората без една чашка могат, но с една не могат. Трябва още една и още една. Слушах Медведев, тогава той беше президент на Русия, му поставиха въпроса, как ще се справите с алкохолизма в Русия? А той отговори, това е порок, който е сраснал с бита на руския народ от векове. И няма да може да се справим с този порок. Няма да стане. А по сведения, може би преди, си спомням, 30-40 години от Световната здравна организация имаше и сведения за алкохолиците, за много страни на Европа и между другото тогава беше Съветски съюз. Информацията беше, че в Съветския съюз са регистрирани 35 милиона мъже и жени алкохолици. Алкохолици, страшен бич. Страшен бич. И повече хора са загинали. Тая информация беше от по света, от алкохола, а по-малко от войните. Много хора загиват именно от алкохола. И затова ние препоръчваме въздържание. Не сме абсолютни врагове, нали, на спирта и на алкохола, защото със спирта някои са ми задавали, добре, Бог, защо го е направил този спирт, този алкохол? Ами, защото като се нараниш, ти промиват раната със спирт и те превързват. Нали, той спирта може да бъде употребен за лекарство. Питат Чирко, големия хирург, който оперира сърца,
може ли болен човек да пие алкохол? Той казва, може. Вечерно време, по една лъжичка. Който иска да пине една лъжичка? Може, но не повече, вижте. Но не повече, да си обеззарази устата. Така че, който мисли, че алкохола е нещо дребно, много се лъжи и много се заблуждава. Ние сме свидетели на фиданка, която беше обладана от алкохолен дух, Бог и цели. Беше стигнала 40 кг жената, кожа и кости. Сега е нормален човек. Но, за съжаление, някои хора, вие знаете за изцелението на Роберт, който беше с цироза на черния дроб. Бог го изцели, но първата работа беше да остави алкохол. Никакъв алкохол. И тогава Господ подейства. А ако ние се молим за това, го изцели го Господи, а той си пие, нали, коняка или водката, как ще става? Няма да става. Трябва да намрази алкохола, казвал съм и за Димитърто от телевизията. Исус Христос му се явява. И му казва, Димитре, обичаш ли ме? Да, Господи. Ще направиш ли нещо за мен? Да, Господи. В хладилника имаш една бутилка с уиски. Хвърли я в кофата за буклук. Не мога, Господи. Не мога. Вързан съм. И той ми се обажда по телефона и казал, Господи, може ли Петър Велев да изхвърли? Може. И аз отивам. Една вечер вземах я бутилката, квадратна, ударих я там от това. Е, колко страшно! Не мога. Защо не можеш? Това е спирт, вода. А си вързан за него. Вързан си. Дяволът е умотал и те е вързал за уиските. И затова, ако сина ви освободи, ще бъдете наистина свободни. Ако сина ни освободи, сме свободни. Ако не ни освободи, може да се правиме на свободни. Така, много съм зле с очите, а моята професия е художник. Моля ви да се помолите, за да виждам пак Васил Стамбулджиев. Добре, ще се молим. Добре. Искам да ви помоля, понеже и Милка е между нас, да се молим за сина на сестра Пикия. Тя одеве плака пред мене. Какво да правя, брат Писо, какво да правя? Нищо не мога да направиш. Той трябва да пожелае. Отиде да учи в Америка и там се хвана за алкохола, да си поживее. Си поживее. И сега идва пиян. Себе заплата, след 2 дена всичко е профукал. Не го интересува нищо. Промени си те едно хубаво момче. Строен като твърдец. Нали, хубавец. Сега вика погрознял. Явно пуши трева, ти ли ще ми кажеш, фарисей, и се изпълнява писанието. В последно време децата ще възстанат всичките родители. Исус го казва. Деца ще предадат, ще посегнат на родителите си, родители, бащи ще посегнат на бащите си, защото причината си е в нас. Аз си казвам, не сте го възпитали. Ами не ми даваха, вика, те да не работят, за да учат. И какво като учат? Какво ще стане като учат? Ще станат академици. Академиците не умират. А ако отидат в ада, и свекървата ни е да... Тима, ти там трябва да... Аз не знам колко души беха, и дали свекъра и свекървата. 4 деца и 2, 6, 8 души. Да им готви, а аз го карам да измие чериите, мъжа ми вика, няма да го закачваш, ти че миеш.
И свекърът ми, браво си ми, смачкая, така, мачка. А сега тия деца, те не са научени на труд. Мързели. Искал да говори с мене, аз му се обадих, добре, ще дойда, ще ти се обада, още ми се обажда. Явно бега, няма какво да говори. Ако иска Мартин да дойде тук, ще го освободи Господ и от цигарите, и от тревите. Но той трябва да поиска. Пичето трябва да разбере, че той трябва да поиска. Той има свободна воля. И тя ме пита, какво да правя? И какво може да направиш? Нищо. Какво може да направиш? Пост и молитва. Пост и молитва. Това прави. И той бил недоволен от дядо си, че бил диктатор, че бил полицай, военен, ама имало е ред. И тя казва, верно, баща ми, събирахме се вечерно време, вземе Библията, прочетеме една-две глави, молиме се, говориме върху Библията. А те какво искат? Искат да бъдат, какви беше? Да бъдат свободни, да бъдат свободни, да си вършат какво си искат. Но ето това отиване в Америка, какво им донеси. Защото, нали, тя знае, Ленчето, нейната приятелка е в Америка, той там е заминал при тях и там след това е и напуснал ги. И не само тя, е сега Диана и се обажда майка и за Кипър. Нали, тя беше ми дала телефона, аз не можах да я потърся. Диана отива в Кипър, почва да работи. Там почва да взима повече пари, паща с някакво момче, живее с него. Майката, свекърата, не я иска, защото е чужденка. Изгонили от работа, сега е без работа. Какво търсите там? Какво обикаляте да търсите? Живейте си по-скромно. По-скромно, с по-малки амбиции. Аз съм видял такива деца, скромни, смирени. И след това пораснаха, станаха доценти и първо жените им се видяха стари, грозни и почнаха да ходят със студентките, разтуриха семействата и това са деца на вярващи хора. И каква полза от това? А една сутрин се събуждам с тия думи. Всеки, който счита блудството и прелюбодейството за нищо, има вратата на ада отворени пред себе си. Има вратата на ада отворени пред себе си. Оня, който счита блудството и прелюбодейството за нищо. За нищо. Защото оттам се покварява света. И така ние ще се молим за Мартин и да се молим повече за Фичето, да не си съсипе живота тя. Може толкова скърби, толкова тормоз. И айде сега, идете Фичето да му каже на Димчо, те му, айде бе, кога ще давай сега деца. За него се молите за здравословното ми състояние. Какво става с тебе? Простите, цялата църква ги прости, хемерови ви мълчат. И се молим и за сестра Ана. Друг? Кирил? Ради ми се обади преди няколко седмици. Кой? Ради. А, ради от Гърция. За майка му да се молим, тя с очите има проблеми, ходят на очен лекар. Какво да е изцели, знае да болява, че е тежко, да е да го благослови, да е укрепи вярата. За Лилия му поръча да се молим, да се си работа. В Гърция каза, че е много трудно, много голяма безработица, никаква работа няма. За пастира от тяхната църква, ние се молихме преди това, той е бил болен от рак. Каза, че като са молили, към Бог го е изцелил, освободил го е, но казва, отклонява се от словото и като се отклони от словото, и два рака пак отново, пак се вдушава, пак тръгва да се лекува и като може да се молим и за него. За
Димитрий спомена някакъв техен познат от Каламата, също да го Бог да го укрепи във вярата и да му помогне да се намери работа. Това е. Да. Добре. Не казва, че всички са християни, всички са вярващи, нали, един в православна църква, един в евангелска църква, на всички търсят Бога в тия хора. И майка му се обади, пък за него, да го Бог да го освободи от цигарите, рада да ги пуши. Той самия казва, че иска, но явно не може. Иска да се каже сега. Ради. Добре. Кажи Страбилки. Се молим за Георги и за Надежда. Георги е безработен. Безработен? Да. Надежден. Георги малки е безработен. А кръстихте ли ги? Не. Е защо бе? На колко? На 30 ли са? Не. Е защо? Кой пречи? Помниш ли, когато си говорихме с тебе, когато беха на 18, 16, 17 години, кръстите ме, да станат да пълнолетни. Това пълнолетни е комунистическа работа, да не се кръщават. А беха децата ти като ангелчета. Като отидем от тех, те коленичали и се молят, милите, и знаеш какво стана са. Ето. Защо не ги кръщават? Трябва да станат пълнолетни и те да решат. А пък пастирите казват, трябва да бъдат спасени, за да ги кръстим. И как ще са спасени? Исус казва, който повярва и се кръсти, ще бъде спасен. А те, който бъде спасен, може да го кръстим. И те са ги натискали да нема кръщенета, да немат неприятност. Ами, говорим с тех, се молим за него, ама той не е в съюз с Бог. Имат душевни проблеми. Да, такива неща, които ги притесняват и не ходят в църква и това е проблем. Ами ви сега, ако са кръстени в евангелска църква, са кръстени, няма две кръстени. Аз ти питам дали са кръстени, защото... И двамата? И двамата. Да. Кръстени. Да, единия малкия по-напред, голямия после. И после е добър. Ами душевните проблеми идват от греха. Ти си знаеш, нали, от греха. Сега, искам да ти кажа, че има ли мирни договори? Нали, аз не говоря против вашите хора, но когато беше жив Димитър Апостол, вика, ние тия работи не ги приемаме. Наследствените работи. Наследствената обремененост. Обаче ние ги приемаме. Защото може да има наследствена... Словото казва. Божието Слово казва, до трети, четвърта рода наказвам децата на ония, които ме мразят. До трети, четвърта рода. И сега Пикия ми пита защо. Не знам защо така става децата. Обаче има нещо в рода. И какво пречи да кажеш, Господи, почитам моите деди, баби и така нататък, но се отричам от греховете. Защото пише в Езекиил, ако сина види греховете на отците си, не ги повтара, не ги одобрява, няма да отговаря. Ама ако ги вижда и ги одобрява, ще отговаря. И какво трябва да правим? Простини, и Неемия говори, и на други места, и те, пастирите обикновено казват, покажи ми в Новия Завет, където има наследствено обременение и наказание. Ще ти покажа. На Изавели дадох време да се покая. Тя учи людите ми да блудстват и да ядат и дължествено, дадох и време да се покая. Не се покая. Не я хвърлям на постела децата и ще поразя със смърт. Има ли го в Новия Завет? Ето. Има го, разберете го. Направете това отричане от наследствено обременено. Ама не, ние щом сме повярвали край. Абе, няма край. Край ние виждаме. Виждаме го, нали, в живота ни, какво става с разни случаи, когато хората се изповядат и се отречат и нещата се променят. Така че се молим за твоите синове, за мъжа ти Петър, как е, добре ли е той? Работи. За твоята приятелка. Се молим на Бог да привлече моята приятелка към себе си и да изкупи. Амин. И
И сега ми предстои предназначение в работата, на нова работа, ще ходя от Бог да ми даде... Да свикне с новата работа. Да, по-добър колектив и колеги, и работата да бъде по-лека и така. Ами всяка работа нова, човек се притеснява, нова непозната работа, но щом са работили хора, ще работиш и ти, не се притесняваш. Ще можеш да се справиш. Така, друг брат ти. За покаяние на страна, това народ и управници, защото без покаяние няма благословение, как пише Словото. За защита на християните, на сиромаци, вдовици, сираци, немощни, безработни, малоимотни, от зли, нечестиви, човеци, грабители, измамници, лъжци, мошеници и т.п. Господ нас да ни дава сили да се решава. И от моите лични проблеми, които са там 7 области, сега така само конкретно казвам, тук са вярващи хора, като кажа, че глас ми говори, няма да ме осъдат. Господ да ми даде сили и уверени. Да различавам някой от вас. Нали? Аз съм грешен човек, но той заради такива като мен умря за грешните. И мисля, че не е грях да поискам потвърждение, както аз не мога да се съвнявам с тия Божия мъже там, Гедеон, поиска два пъти или най-малко два пъти поиска потвърждение това, което Господ говори. Господ говори, обаче той казва, ако е така, Господи, нека това руно да е сухо, па обратно, така да е мокро, после на други ден, то да е мокро, по-мъкро да е сухо. А нема нищо страшно да искаш? Да, искам, моля, не искам, а моля Господи. Ма не бе, искай си от Бога, моли си, кажи Господи, дай ми потвърждение на това, което чуваме ли, говоря, дай ми потвърждение. Конкретно за мен тези неща, които ми говори, потвърждение Господи, за да не се люща в неверие, защото това го оставлява. Стига, спирам. Добре. Маре. И аз искам да предложа мъжата да си нами, да се моли Бог да му развърже волята. Страшно, че да я вързам, да няма собствено мнение и да не знае къде се намира и какво прави. Депа, абсолютно. Зарко. Днеска да съмне, па да мръкне и така. Ден за ден живе. Да не знае на къде е. Само се моли Бог да му развърже волята и сърцето, за да може да се обърне и да... Да потърси, да. Добре. И за нашлияне година интервю иска да почна работа тук някъде по-наблизо, че работа чак и в Казичане. И много и далеч, 40 км всеки ден, не може да се види детето вече време. Нали, ако ще Бог да промиш. Ходи по интервюта тук разни да трябва някъде да работа. Да работа. Тайко. И за моя пример, аз съм не казал тази минута, все още нещата са... Самуил. Самуил. От опите, жената, която има дете е в Лондон, доколкото знам, разделени са. Детето нещо имало проблем да иска да слуша, нямало контрол в него. И не може и да има при това положение. Аз се моля за това Бог да ги докосне, да се покаже. Амин. Амин. И тогава вече ще могат да се трябва да направят. Трябва да бъдат докоснати. А, Галя? Когато се боли кър и моли да се моли за не голямата бойка. За кой? Голямата бойка. А как? Има проблеми с очите. Очите? Да. Нещо гърдите имаше проблем. Ами, за сега каза само очите. Добре. Добре. Да се помогне да Господ да привлече децата. Добре. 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 Аз искам да подложа моя нужда. Вчера беше второто дело. Дъщеря ми малката води дело за иска дялото от къщата. Да. И оставено е сега ние да се споразумеме как да стане. Защото тя има една трета, нали, да. Местото е, да, и се полага една трета от къщата. Обаче това от цялата къща, а тя как така? Как да я реже? Трябва аз да дам и пари. Пари. Да. Аз нямам откъде да взема благодаря и плата, което е дел. И Господ да даде някакъв изход на къде и как да стане
Аз имам желание тя да се устрои, тя не иска тук да живее, иска да си купи нея. Нека да е апартамент. Да, ама като нямам пари да ви дадем и не знам, просто има едно такова вътрено положение, че не знам как се разреши, ако Господ не се намеси, от нека да дойдат пари. Не знам. Господ да промисли. Да, много това е проблем. Ами добре, на работа. Ви? Да ми се молите, аз имам остра пороза на костите. Остеопороза. От главата, до целия ми кръв. Добре, сестро, се моли. Много болки. Добре, ами да си изправим. Ти за работа тази. Ти намериш работа. Си търся от ужасно много време и това не се случва. И постя и се моля, и това ми напълня времето, когато моите родители ме изоставиха. И Бог да откри причината за това проблематика. Добре, да се изправи. Ви? Абе, къде се загубите? Нещо имаше проблем с панкреаса, какво стана? Ами, да, но бях се прекрасно правила, напоследък започнала да боли всеки ден. Да се молим за това да изчезне. И още аз и моя син, Кристиан, малкият ми син, искаме да си оперираме носовете, ама ако Бог ни ги оправи, може и да не си ги оперираме. Еби, Господ да го пази, да се молим. Имаме различни причини за това. И за сировете. И още за така бърза развръзка за неща, за които отдавна се молил. И въземни неща са. По Божията воля развръзка. И за едно и за друго. По Божията воля да станат нещата. Добре. Аз искам да изцелени и за работа. Какво, Бойчо, тако? По-силно? Ами, искам и за изцеление, казвам. Ама не гледай надолу, мене ме гледай. Изцеление и за работа, защото... Ай, да е така, или си сложи ръката на устата и говори, или гледа надолу. Добре, искаш изцеление и за постоянна работа. Да. Защото сега си така на време. И сега си изменила една книга за горене, така ли? Моля? Та книга за горене ли? Не, не, тя от тук. А, добре, извинявай. И добре, да се молим, времето лети. Слава да бъде името ти, Господи, ти си везде с Бог, всичко знаеш. Но си и всемогъщ Бог и всичко можеш. И ние те молим за тези хора, които представихме тук. Господи, милост за този човек, който е художник, оправи очите му, за да може да вижда правилно, за да рисува нещата точно такива, каквито са, да не са изкривени. Господи, моля те за сестра Стойна, изгори раковото образование на гърдата й. Доведи до спасително покаяние Георги. Освободи Атанас, Господи, от шизофрения. Разбържи го тоя демон на шизофрения да го напусне и да настане мир в неговата душа. Молим и те за Велина, Господи, дъщеря на Стойна, предстои раждане, пади с нея. Благослови детенцето да се роди живо и здраво. Благослови и Самуел, съпруга на Велина. Господи, води го към спасително покаяние. Молим и те за Радостина от Варна, която е депресирана, освободи от това демон на депресия. Да настане мир в душата й. Господи, смамри демона на диабет от Юрий. Дух на диабет напусни, той е младеж и отивай там, където Господ е определил място за теб. Освободи това семейство. Соню, Маргарита и Светослав от Кирифарево.
Промисли за квартира през зимата, промисли за бъдещето им. Господи, помилвай ги, ето, отнеси ги, потопа ги, отнеси им къщата и имуществото и всичко, и те са на улицата. На поляната са, Господи, промисли за тях. Милост за всички, които търсят работа, помилвай ги, отвори врати. Ти знаеш всички свободни работни места, подходяща работа за всеки един по-отделно. Милост за Кристина, за Васил и Розалия, милост за Наташа и Русица, милост за Йордан, Надежда, Лиляна и Ивана. Господи, смамри тоя демон, който атакува Йордан. Смамри го, укроти духа му. Милост, Господи, и за Николай на сестра Марта. Укроти духа на Николай. Да напусне тялото му този нечестивец, който измъчва Николай. Мир да настане в душата на Николай. Мир да настане в душата на Йордан. Благодарим ти за Сарка, която оперира на три байпаса и клапа на сърцето. Укрепи здравето й. Господи, да бъде жива и здрава. Благослови и Киро мъжа, и той се е променил. Вас как свидетелство, че се моли за нея. Молиме те за не живей, цери краката й. Господи Исусе, не знаем каква е причината за Калинка в Балчик, защо гори някакъв огън в тялото и тя плаче денонощно. Сине Давидо, свили, смили се за Калинка. Ако има неща, които трябва да очисти от дома си, насочи погледа и натам. Говори на сън в нощно видение, откри причината, поради която този дявол има достъп до тялото й. Да, развържи от тия дяволи, от тия демони, които я мъчат. Освободи я и помилвай я. Мило за Антоанета промисли. Господи, ще минава сега на телк, да я освидетелства, да си взима пенсия и да живее. Мило за Станиела, Господи, и за нейния дом. Благослови съпруга и детенцето й. Молиме ти и за майка и Бойка, очите и докосни и цери, защото и са необходими в работата, зрението и възстанови, Господи. Молиме ти и за брат Димитър, за финанси, разреши проблемите му. Молиме ти за брат Методи в САЩ, катастрофирале, благодари ти, ние ти благодарим, че ти си го опазил жив и здрав и не е пострадал. Но го пази напред и не само него, но всички наши сънародници, пръснати по лицето на целия свят. Пази ги, Господи, от катастрофи, пази ги от настинки, заболявания, падания. Пази ги, Господи, молиме те за пламенна Виктория. Радваме се, че се е освободил от алкохола, но те молим да го защитиш и за напред и да го пазиш. Милост, Господи, за сестра Милки и брат Петър. Милост за синовете и за Надежден, особено сина да ви усмили се за тия деца. Господи, помилвай ги. Молиме те за дома на Фикия. Господи, помилвай ги. И не укрепи здравето и силите. И Мартин го доведи до покаяние. Молиме те за нуждите, които брат Христо предложи за България. Опази страната ни от природни бедствия, от наказания, от земетърси, от наводнения. Господи, смили се за този народ. Наистина този народ е отстъпил от теб. Тича по врачки, гледачки, аксрасенци. Но бъди милостив, Господи, непросветен народ. Помилвай свещеници, пастири, учители, да наблегнат на това зло, което е обществен враг, номер едно, както казва Дерек Принт. Чародейството, магиосничество и други сатарински дела. Опази църквите ни, опази домовете на християните от чародеите. Разруши делата им, Господи, засипи делата на чародеи и на магиосници. Молиме ти за брат Димчо, и цери го съвършено, и цери ухото му, и цери гръбнака му, и цери
тялото и цери го съвършено и те молиме за неговата баба Димка, докосни се до крака й, да спре възпалението на крака й, тя да бъде да се изправи на нозете си и да прослави името ти, Господи. Амин. Милост за дома на сестра Мария и на брат Иван. Боже, молиме те за Тервел, мир дай в душата му и здраве на костите му. Господи Исусе, молиме те за проблема на сестра Ване и нейната дъщеря. Тя иска своят дял от къщата и от имота си. Има такъв дял, една трета, не знам какъв е закона. Но ние те молиме ти да промислиш, да се разберат майка и дъщеря, Господи, да не стане причината материалните неща да ги настроят една срещу друга, да не бъде това. Промисли за финанси и в този случай промисли, Господи, и помилвай я, слава да бъде на името ти. Молиме те за проблемите на брат Христо, когато има откровение или видение, давай му потвърждение, когато от тебе, ако не от тебе, да мълчи, за да не се под, да не го подплъзне лукавия и да изговори фалшиви пророчества. Същото те молим и за Панчо, Господи, пази го да не говори от себе си, но ако вижда видение, да каже видението, ако има глас, който да му говори, но те моля за всички твои люди, помогни ни да познаваме твоя глас. Амин. Той е ясен и точен. Господи, помогни ни. Помогни на брат Христо и на Панчо да познават гласа ти, а гласовете на чужденците да не познават. Амин. Смили се за всеки един от нас сега. Мили от глава на глава, от сърце на сърце. И изцели ни от всяка болест и от всяка немощ. Молим ти за напред пазини от пътно-транспортни происшествия, аварии, катастрофи, битови, трудови, злополуки, настинки, заболявания. Опази ни от грипната епидемия. Опази домовете на християните. Демона на грипа да не влиза в дом на християните. Господи, опази чадата си, Господи, чадата на чадата ти, слава Тебе, благодариме Ти. Молиме Ти за Твоите служители, благослови ги, освобождавай ги да говорят Словото Божие, да насърчават народа, да укрепат, да изобличават и Твоя народ да върви към покаяние. Господи, молиме Ти за управниците, както брат Христо предложи, не ни наказвай с зли управници, с алчни грабители, но Господи подари ни мъдри управници, които да седнат и да се ръководят от Твоята премъдрост, от Твоето вечно Слово, което да стане благословение за цялата ни страна. Господи, помилвай ни в нас и с нас остани слава, поклон на името Ти. Амин. Панчо, ако имате нещо откровение. За сестра Стойна. Как? Стойна, тази коя. Стойна, да, с рак. Виждам някаква колиба и ми се каза Славена колиба. Но, такова, като за един човек. Ами тя е оскърбена нещо там в църквата и като се оскърбат, се отделят, дома си четат Библията, дома се молят, но колко пъти говориме, една главня огън не прави. Разберете го, трябва да общувате с църквата, да общувате с хората. И тя е оскърбена сигурно там от пастирите. За една сестра, на която нещо гори в нея. Да, Калинк. Виждам една лопата и така една малка купчинка с въглища. Лошо. Лопата и въглища. Да. Не е голяма купчинката, но си е купчин. Ами, не знам. Четах една книга на времето за радиацията.
нали, в Америка там 4 лаборанти били облъчени и те казват това, което чуят, нищо не ги боли, но някакъв огън гори в цялото им тяло. И те ги веднага ги пенсионират. Затова е възможно това, ако работи някъде в някаква лаборатория или нещо такова, но според моето виждане това е демон. Демон, който се е вмъкнал там по някакъв начин и сега е тормозия горе. И за сестра Ваня и дъщеря, да. Чувам една дума, друг глас да говори, една дума само. Непослушание. От кой за какво? Непослушание. Еми така са, младите са ли послушали. Послушали, защото като мъжа ми беше жив и на нея говореше, на мъжа и на сина и на внука. Елате да отидеме да ви разделим по половина къща на двете, утре да нема да разправи. Тя не иска. Не иска, защото иска хем половината да вземе, хем и другата половина да дели с сестра. Е, не може. Това не може, това е опасна работа. Да. Защото Господ се грижи за всяка душичка. Да се чува какво да правя с тях. Давай, това. За предстоящото раждане виждам едно малко бебенце в светли дрехи. С шапчица на главата. Слава Богу. Така. За Николай на Марта виждам един мъж с много страшно изражение на лицето. Демон. Мъчи го демон, това е, няма какво да... Не знам. За Бойка и за Станиела. Виждам една гума на една фадрома, само че само външната гума. Без... не е сложена на машина, така са да, и правен. Огромна гума. Не знам какво може да представлява. За Пламен. Този, който се е отървал от алкохола. Чувам тази руска песничка Калинка, Калинка, не знам защо. Калинка, малинка. Калинка, Калинка. За Тервел. За Тервел виждам една каменна статуя на мъж, гологлав. Просто изправен така, седи мирно. И каменна статуя. Не знам какво може да значи. Някакъв идол. За мъдрите управници виждам един такъв конник, който прилича малко на мускетар с широкопола шапка. Изправил се е така на коня и държи сабя в дясната ръка. Да, ще има шамари. За мъдрите управници ще има шамари, ако не се опомнят. Ами добре, да се изправиме и да завършим. Ако искате с очи наш, да всеки да вземе участие. Господи, искаме да ти се помолим, Отче Святи и Праведни, с молитва, за която Твоя Син ни е научил, и като се молим и да казваме: Отче наш, който си на небесата, да ти святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме нашите длъжници. И не ни въвежди в изкушение, но избави нас от лошия. Защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. И сега благодатта на нашия Господ Иисус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас, амин. С домовите ни, амин. С родовите ни, амин. С народа ни, с църквата ни и с църквата му в целия свят, от сега и до века. Амин.